Чакай. Дайте един голан, бе. Хвата мен се пана да върта с левата ръка, човек. Не ми трябва. Моя, това беше група так. Не. Свърши. Да. Къде ми се пърна? Айде си се спам. Чакай си го удари с кърката. Мекче, дигни си луната. Ай. Как е, Мишо? Кажи нещо. Абе, виж, падна ми се макараса с лява дръжка, не мога върта. И обрате на вас. С коя дръжка си се падна? Коя дръжка ти се падна? Ти минал от лявите, бе. От другата страна, а? Ама, кое се отдига? Лява, ма се отдига. Ще не мърдиш телефоните. Хънта так. Моето е дожи. О, бебе! Снимай там рибата. Някой трябва ли? Браво, бе! Браво, бе! Това е готово трябва ли? Лозин трябва ли, ес! 100% и друго. Са по-леко. Дай я пък към Зари, дай. Докарал към Зари. Фащай Вали за опашката, оставай Вали за опашката. Айде, си снимай. Фащай за опашката. Да, Соня? Не, така. Мишо, платиш ли за нещо? Пота се, с лява резба съм. Я кажи, каква дръжка ти се падна. Лява. Лява, нема въртене. Давай, я тебе. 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 Давай, я тебе.
познавам нишка, мистер вашите дуда. А? Идва ли бе? Идва бе. Това може да е такова бе. Такова е бе, такова. Такова е, изобщо не е джоб, джоба да се оплезил до сега. Дайте Underwater бе. Е, там е бе. Не, остави го, стига да не взема с къс. Ще болело аванс. Да. Да. Тука. Тука е. Тръгна. Май не става лесно, а? Абе, Миже, това прилича ли на пастървичките? А, па ти си е с тия пастървички. Типа. Аз съм си го настроил. Айде ти ще налиш, че ти вчера не ме уби. Лайта. Абе, мога ли да поспреме малко, бе, така? Не може да го спреш, че влезе да го подруга. Еми, тука бая опъна вече. Или да пъни го ти. Дай ми ръкавиците. Доколко да и дигам пръчката нагоре? Толко? Не, не е наша. Точно. Точно каквото искат. GT! GT ще го ядем обаче. Пани го, тъне. Не искам. Много ясно. Бегайте се напред това. 20! Отвориш пълно. A giant! Good road! But the left handle is very tired. Nice at Sturgeon. So you want to make some dash here? A giant! Снимка бърза! Бърза снимка! А, я е една така! Стивай! Стивай! Влади, а вас снимаме двамата! Бързо! Ставай до него! Бързо! Дръж!
Ajde. Ajde. Pускай видео. Пускай видео да го познава ли си? Да. Викаш дърпай, как да дърпам, то това не беше джоб, виж.